Дами и господа, добре дошли отново. Влизаме в актуалните теми на предаването. Събеседник на Мария Цънцарова, ексклузивно, е служебният премиер Стефан Янев. След него очаквайте Ивайло Дичев и Маргрете Вестегер. Останете с нас. Добър вечер, уважаеми зрители. Поканата ми за интервю прие служебният министър-председател Стефан Янев на финала на едно динамично управление, което беше наситено с много събития, освен изборите, които имахте като задача. Добре дошли. Добре заварили. Господин Янев, как виждате държавата след 69 дни на власт? Хубав въпрос. Държавата след 69 дни. Най-важното в тези 69 дни е това, че служебното правителство се справи с една от основните му задачи, именно организацията на изборите, които се състояха на 11 юли. Може би тук е мястото отново да благодаря на всички ангажирани институции и хора, и в частност на органите на Министерството на вътрешните работи, които се справиха с техните задачи. Наистина, от гледна точка на подготовката на изборите и логистика и взаимодействие с Централната избирателна комисия и по отношение на взаимодействието с другите институции, където това е необходимо, беше направено необходимото и ние имахме едни честни избори, в които българските граждани имаха възможност отговорно да дадат своя вот и да покажат на тези критици на машинния вот, че са достатъчно образовани и достатъчно интелигентни, за да се справят с такова предизвикателство, предвид факта, че за първи път масово бяха използвани машини за изборния вод. От гледна точка на това, което какво произведе на този избор, вече ни дава основание да търсим, как да кажа, именно отговор на вашия въпрос, какво е състоянието на държавата. Ами, най-интересният момент е какво е състоянието на държавата след изборите. Каква е обстановка след изборите. И всъщност, преди да отговорим на този въпрос, може би трябва да отговорим на въпроса защо мнозинството от българските граждани не отидаха до урните. Какъв е вашият отговор? За съжаление, моят отговор се крие в предупреждение, което давах още в предизборната кампания. Именно, че партиите трябва да намерят начин техните послания да стигат до хората и съответно те да чуват какви са желанията на хората, какви са вижданията на хората, какви сигнали идват от този диалог гражданското не се общество. Случи в голяма степен. За съжаление, аз не видях да се случи този диалог. Напротив, резултата, че по-голяма част от българските граждани не отидаха до урните, вероятно се дължи точно на това. Точно на липсата на този диалог, липсата на разбиране от хората, от гражданското общество, по отношение на платформите на партиите, по отношение на техните визии, техните идеи за бъдещето управление на страната, които за мнозинството от българските граждани не го припознаха. Предлагам ви да разгледаме изборния процес в детайли и това, което произведе той след малко, но да се спрем първо на темата от последните дни. България на практика се намира в безпрецедентна ситуация. За първи път е задействана процедура за отстраняването на главния прокурор. Каква е вашата оценка за работата на Иван Гешев на този пост? Мисля, че оценката за работата на главния прокурор и съответно неговото ръководство на прокуратурата на Република България я дадаха хората миналата година на площадите. Аз до известна степен смятам, че тяхната оценка не е променена. Напротив, хората искат оставката, хората искат поведение на прокуратурата, на държавното обвинение по начин, по който да бъде възстановена справедливостта в държавата. В това отношение с действията си господин Гешев като ръководител на прокуратурата за тази една година не е показал различен тип поведение. В мотивите на министър Рашков, който той представи на министър Стоилов, има достатъчно данни, които без да съм юрист, бих казал, че дават основания да се търси такъв вид поведение. Разбира се. Може ли да сте конкретен? Какво за вас доказва това, че Иван Гешев е нарушил закона или уронил престижа на
прокуратурата? Не мога да се ангажирам с доказателствената част, тъй като тя е работа на юристите да преценяват доколко едни аргументи са правно обосновани и съответно се имат доказателствена част. Това е работа на Висшия съдебен съвет в случая да прецени тази част, доколко е законосъобразна и доколко има правна тежест, така наречените аргументи, представени от двамата министри. Но фактът е, че там се позовават на откровени закононарушения на определени закони, които, разбира се, свързано с уронване престижа на прокуратурата на Република България, на българското обвинение, са сериозни аргументи, които предполагам, че Висшия съдебен съвет в рамките на неговите правомощия ще се произнесе по един или по друг начин. Какво е вашето очакване, по какъв начин ще се произнесе? За мен е важно това да стане в рамките на установените правила, в рамките на закона. А какво ще е тяхното решение, не мога да гадая, защото чувам различни предположения, как ще се конфигурират, какви бройки ще има, присъствие, не присъствие. Нека да не отиваме до там. Мисля, че скоро ще разберем. От прокуратурата поставиха въпроса, защо предприехте този ход в края на мандата ви? Това е хубав въпрос от гледна точка на това, че има в него и политически подтекст. Защо в края, защо в началото? Но за мен отговорът е, че независимо от заявлението на министър Рашков, че той дълго време е събирал този доказателствен материал, предполагам най-лесният отговор, защото сега е бил готов материала. За мен това е отговор. В тези материали от прокуратурата отбелязват, че на практика ви искате оставката на Иван Гешев по техни прес-съобщения и медийни публикации. Как ще ги убедите, че всъщност не стои политически акт за този ход на Янаки Стоилов? Това, което правим, това, което не заобикаля, всяко едно действие е политическо или не, според трактовката на този, който иска да го прецени и да го насочи в една или друга посока. От гледна точка на медийните публикации, те са свързани именно точно с тази част за уронване на престижа на съдебната система и в частност на прокуратурата. Разбира се, че на базата на много медийни публикации би могло да се извади такъв извод и да се търсят доказателства за това. Пак ви казвам, не съм специалист, не мога да кажа, че това доказване или недоказване на тази теза ще премине в някакъв вид много подобен на съдебен процес, като доказателствена част, но е интересно да се чуят и другите мнения. Разбира се, че прокуратурата ще бъде против това. Разбрах ви как ще се развие казуса, може би още този четвъртък ще разберем. Надявам се, че ще разберем скоро. Да се върнем към изборите и критиките, които сигурно сами вие сте чули през цялото време и на кампанията, и след провеждането им. Мислите ли, че работата на вашите министри се отрази на резултата, конкретно на партия ГЕРБ? Не мисля, защото поведението на всички министри от самото начало, от самото съставяне, назначаването на служебния кабинет, и с действията си, и с поведението сме се показали, че като личности надпартийни и действаме надпартийно в рамките на закона, в рамките на правилата. В този смисъл, ако приемам, че има обвинение към работата на отделните министри и се правят обвинения, че те са действали пристрастно в полза или против дадена политическа партия, аз това го отдавам на нормалното политическо говорение, както в предизборна обстановка, така вероятно и след това. Тъй като и след изборите има нужда да хората да обвиняват някой за лоши или добри резултати или нещо от сорта. В хода на цялата кампания ви обвиняваха, че служебният кабинет участва в изчегъртването. Дори ми е трудно тази дума, която така влезе в обращение да я произнеса. Откривате ли вина или отговорност за това, че някакви хора ГЕРБ не са успели да гласуват, че резултата им е променен, че са били подложени на натиск, каквито обвинения чухме от бившия министър-председател? Чухме много обвинения, но аз искам да се върна пак на моята оценка за работата на Министерството на вътрешната работа по отношение на подготовката за изборите и в самия изборен ден. Тяхната работа беше съсредоточена по отношение на превенцията и
предотвратяването на практики, свързани с купуване на гласове, свързани с корпоративен вот. В този смисъл, органите на Министерството на вътрешните работи, за което смятам, че господин Рашков трябва да бъде поздравен, показаха една много фокусирана работа, една здрава дисциплина и действие в рамките на закона. Вие знаехте ли кои партии се опитваха да купуват гласове преди изборите? Знаете ли кои са? Краткият отговор е почти всички. А защо вътрешният министър посочи само ГЕРБ? Трябва да питате него, иначе информацията, която той има, вероятно доста подробна. И по отношение на това какво е посочил, какво не е посочил, вероятно е искал да направи някакъв акцент, не мога да кажа. Смятате ли, че беше редно, при положение, че казвате почти всички, да бъде посочвана само една? Редно или нередно е преценил самия министър, когато е направил съответното изявление. Аз в момента даже не си спомня кога е направил това изявление и защо точно е казал, че от една партия е. Даваше примери в седмицата преди изборите, точно с тази седмицата партия. Седмицата преди изборите може би да, но по време на изборите не е правил такова изявление. Възможно ли е да е прав Борисов и по този начин вътрешното министерство, това е негово твърдение, да са правили параван за Има такъв народ и партията да се е възползвала от схеми за купуване на гласове? Категорично не. Аз нито имам такава информация, нито предполагам, че министър Рашков или някой друг от състава на Министерството на вътрешните работи си е позволил такъв тип поведение. Категорично не. Днес ги чухме отново от ГЕРБ, че е имало преливане на гласове от ДПС към Има такъв народ. Има ли такива сигнали, такива схеми да са стигали до Министерството на вътрешните работи? Не съм чувал. Нито изявлението на ГЕРБ съм чувал, нито съм чувал за такива практики, преливания. Не, не съм чувал. Над 3000 техни симпатизанти и членове са били привиквани на разпит. Възможно ли е да е вярна тази статистика на Бойко Борисов? Ако е вярна тази статистика, това не говори добре за самите тях. Така че друг коментар нямам. Добре, да погледнем сега отвъд изборите. Вие ли сте следващият министър-председател в редовен кабинет? Това е интересен въпрос, но не знам откъде идва основата за този въпрос. От призивите, които идват от различни източници, вие разбирам, да поемете може би ще, и от тук нататък. Може би ще трябва да направим малко по-широк отговор на този въпрос, за да видим каква е политическата ситуация в момента след изборите и какво е поведението на партиите. За съжаление, това, което споменахме по отношение на изборите и част на тази отдалеченост на гражданите от партиите, като че ли дава резултат в поведението на партиите в момента. Това, че партиите в един момент се опитват да разговарят едни други чрез медиите или въобще да не разговарят, или в един момент се подава обратно ръка и си казва, бе, може и да поговорим. И това създава объркване у хората. Чувството, че нещо не е наред в политическия диалог. Именно това е опасното явление, което се прояви по време на изборите по отношение на ниския процент гласували хора. Това означава, че има дистанция между хората и между партиите. Дистанция между хората и институциите. Те нямат усещането, че институциите и партиите работят в тяхна полза и в техен интерес. Имам предвид хората. И това поведение на партиите ми се струва, че е доста опасно в момента. Опасно от гледна точка на очакванията на хората, от гледна точка на целия демократичен процес, от гледна точка на предвидимостта на ситуацията, която би трябвало сега вече след изборите да е по-ясна. Няколко пъти съм заявял и съм убеден в това, че българските граждани са достатъчно уморени от избори. И в същото време те очакват едно стабилно мнозинство, което да бъде в състояние да излъчи кабинет, който да е добре подкрепен и да функционира нормално, защото предстоят много сериозни въпроси за решаване. Начина, по който беше предложен проекто кабинета, след това изтеглена номинацията за евентуален министър-председател, как ви се стори на вас? Дава ли заявка за възможност да се случи подобно стабилно управление? Точно това е, което казах преди малко. Това непостоянно поведение на партиите и възможности за тълкуване на тяхното поведение, дали това е диалог или не е диалог. Но всъщност въпросът е, че самите партии, които вече са в парламента и следващата седмица
парламента ще бъде открит на 21-ми, мисля, че го свика президента, означава, че те трябва да намерят диалога и аз силно се надявам да намерят този диалог, да намерят в себе си онази мъдрост, да разберат своята отговорност пред българските граждани, защо са в парламента и как трябва да сформират първо мнозинство и след това кабинет. Вие знаете кои са партиите в кабинета, в парламента, знаете и кои са разделителните линии, които начертават помежду си през цялото време на кампанията. Виждате ли конкретно как би могъл да изглежда кабинет? Конкретно не бих могъл да говоря. Пак ви казвам, има една надежда, че ще бъде намерен правилната формула. Правилната формула ще бъде намерена, ако се намерят приоритетите, около които да се обединят и да се направят водещите политики. Проблемите, които стоят пред България, са много и ако почнем да ги изреждаме, вероятно ще кажем и кои са приоритетите, пред които трябва да се търси това обединение. Като започнем от съдебната система, като започнем от помощта на бизнеса в посока подпомагането му към този бизнес, който произвежда висока добавена стойност, като минем през демографската картина, която се нуждае и след това са всички социални програми, здравеопазване, образование и помощта към възрастните хора. Всичко това стои и чак. Трябват бързи и точни решения. И все пак, вие получавали ли сте покана да оглавите един редовен кабинет? Не, не съм получавал такава покана. И такава покана, ако бъде отправена, тя не бива да се прави към личности. Такава покана, логиката е да бъде първо на базата на приоритети, на базата на визия, на базата на програма, която трябва да изпълни този кабинет, на базата на коалиция, която ще го подпомага и която ще го излъчи от гледна точка на парламента. И на базата на това коалиционно споразумение, или както там се нарича, правила, как ще функционира тази коалиция и този кабинет. Всичко това предстои да бъде изработено от партиите и според мен, когато това е ясно като основа за кабинет, след това вече могат да се обсъждат личности. На този етап вие готов ли сте да участвате в такива разговори персонално с покана към вас? Мисля, че както в живота, така и в политиката няма невъзможни неща. Въпросът е да има логика. Въпросът е да има, както се казва по законите на физиката, критична маса от хора, мислещи подобно. Хора, мислещи в едни и същи параметри. Хора, търсещи едни и същи приоритети и споделящи подобна визия за развитието на страната. Тоест не е невъзможно Стефан Янев да бъде премиер на държавата и в следващ кабинет. Не на всяка цена обаче. Разбрах ви. Добре, нека само да минем и през още едни спорни действия на вашите министри, които предизвикаха дискусии. Смятате ли, че преминаха някои от тях границите и правомощията, които имаха в рокадите, които предприеха? Не смятам, че предприетите рокади са преминали граници и правомощия. Това защото винаги, когато сме обсъждали подобен тип поведение и сме се стремяли да се придържаме към законите и към принципите, че персоналните промени са преди всичко трябва да бъдат базирани на професионализъм. Съгласували ли положение бяха с вас персоналните промени, които бяха правени по министерства? Не са всички министерства. Министерства са много и промените са много, така че не мога да бъда човека, който минава от всички нишки. Да, няма как да стане, защото така ще излезе, че едва ли не аз познавам половината държава и знам професионалните качества на един, втори, трети, пети или пък от едно сухо CV аз да преценя дали този човек е подходящ или не. Не, напротив, министрите си носят тяхната отговорност. Разбира се, има моменти на съгласуване, когато се прецени, че е нещо важно и е над чисто взаимодействието в рамките на едно министерство, което касае примерно няколко или така нататък. Нещо кой взе решението за отстраняването на директора на Пирогов, професор Асен Балтов? Министър Кацаров. Одобрявате ли, че той взима решението след като са се произнесли от Здравната каса, но не и преди да чуе аргументите на болницата? Според министър Кацаров, като ръководител на ведомството, при
такъв доклад от Здравната каса, той е длъжен като ръководител да реагира. И аз одобрявам това негово мнение, като в този момент, когато той ми съобщи това, което току-що ви казвам, аз не бях наясно дали той е говорил с ръководството на болницата или не е. По принцип е добре, когато се правят такъв тип уволнение и назначение, те да стават очи в очи и нещата да се казват в прав текст. Това е моят принцип. Тоест, не одобрявате за точното отстраняване на човека през медиите? И според мен не е правилно. През медиите не бива да стават този тип уволнение и назначение. Трябва да има диалог и трябва да се чуе аргументи на другата страна. Но при такъв сигнал, който е категоричен от гледна точка на мнението на Здравната каса, вероятно поведението на Кацаров, на министъра на здравеопазването, би било точно такова, при положение, че той няма друг избор. Намирате ли за морално коримо или смущава ли ви, ако наистина лекарите в Пирогов казват, че той е подписал министър Кацаров много декларации, с които се съгласяват, че ще бъде хоспитализиран, за да може да не плаща за изследвания, а всъщност не е бил в болница? Изяснихте ли за себе си, защото е важно все пак с какви мотиви той действа? Това наистина е важно, но аз лично за себе си не бих казал, че картината ми е безкрайно ясна в момента, защото излиза, че пак през медиите се води един задочен диалог. Аз казах това, пък аз казах това. За да сме наясно, да имаме пълна яснота по казуса, вероятно ще трябва да влезем едва ли не в някакъв разследващ ритъм, да видим първо цялата документация и да прецени всеки за себе си. Не знам дали е необходимо това да се публикува и всеки да чете примерно 40 или 400 страници да стигне до такъв извод. Прилагате ли двойни стандарти при отстраняването на хора и взимането на решения? Не, мисля, че стандартът е един, който ви казах. Професионализъм. Защо не отстранихте Румен Спецов от директорския пост в НАП при данни за финтиране на данъчната система, прехвърляне на фирма на малоимотно лице? Тези данни не са доказани все пак. Чакаме доклад на прокуратурата или да се произнесе прокуратурата, да има такъв тип нарушение. Ще разберем ли до края на вашия мандат какво се случва с него? Добре, и на финала кажете ни какво ще кажете на човекът, който ще ви наследи в Министерския съвет? Ще му кажа, че има много неотложни проблеми за решаване. Ще му трябва много воля, много сила и много подкрепа от партиите и от целия парламент, така че да се върви напред и България да получи едно по-добро бъдеще. Благодаря ви, господин премиер. 120 минути продължават с интересно.